душата на Георги тънка каквото трепетлика. С нея си тръгна на времето. Ти не знаеш. 30 и кусор години от тогас, откак Георги се скита по чуждата държава. Що време бол да се наскиташ и да се наживееш? И да, ама пустото време не може да промени душата на челяката. Па душата на Георги, знам го аз, отвънка, ако е запоравяла, отвътре си същата каквото трепетлика. С нея избяга на времето. Ирино. Стана сутринтът, 12 беше. Тръгна на дърва с другаря си. Върнаха се вечертът. На другата зара додоха да го търсят от общината. Отиде, върна се и вика: лошо, много лошо стана. Вчера втесах гората и едно дърво всяко. Чувство дърво, държава. Доде горският и пита кой го отсякал. Аз викам, грешка стана. Па той се да псува. Нема, ма псуваш на майка, викам му. Ловата си плата. Ти ли ще научиш на какво да си псувам, бе, хресна оня, или ще да науча аз тебе, вика. И сега на съд ма дал и глоба голяма, че съм отвърнал на важен държавен челяк речи. Отиде Георги по другаря си да търси пари и я ходих насам нататък. Ма нема, никой нема толкова пари да го слуши. Върнах се вечертът с празни ръки. Върна се и Георги и той с празни ръки. Па горският прошоптял на негов другар: Рошвета го дадем. Смъква си делото и всичко се оправя. Но откъде? В някоя ден доди пощачият, донеси писмо. Прочете ме. Пишел в писмото, че се обажда от Америка, ма жив бил здрав. Само дето бил самичък, ама щял да се оправи и да чакам аз. Да той пак ще пише и адреса ще проводи, да чакам. Пак ще си доди, пак ще се сберем. Ще се видим. Що колко празници от тогас минаха. Ма на днешният трябва да си доди.